Мистфоршън и Треш доста е интересно. Започна да се налага в момента от всички. Треш и Лулу поне станаха двата основни съпорта за доста от отборите в момента. Мистфоршън също... Мистфоршън чушката, ако правилно помня, е един от любимите му етикерта и доста добре се справя той с него. Ще има ли фри кодчета или само за участниците в турнирите? Не разбирам какво питаш. В смисъл Play Expo ще е офлайн турнир с награден фонд от 7500 лева. Не е онлайн турнир за Riot Point кодове, както са повечето, които се правят. Да. Да видим всякакви бяха втори на ботлейна на момчета от HLBG. Грейс и Лулу ще видим за тях. Грейс на Каларадосио доста не съм го виждал, интересно ми как ще го играе той. Лулу отново ще видим за Майсторм. Дали обаче ще е успешно? Миналата игра имаше проблемите определено. Аномена получава бан, не се продават акаунти в моя стрим, благодаря ти и чао. Трети и четвърти. Пикове за момчета от обичам пържоли, какви ли ще са? Да, дали сте ми ръпа, що съм ви платил. Това някак си е counterproductive. Не мога ли просто сам да си взема ръпа, ако имам пари да платя на някой за ръпа? Nocturne и Rumble? Nocturne и Rumble, интересно. Отново ще имам Nocturne джунгла с всяка вероятност от Мило, а Savage още е с Rumble на топ лейн. Да видим какво ще стане за Крит лейн, който ще е мидлейн. Какво ще играе той на мидлейн? Доста интересно ми е наистина. Защото може да видим от тях размяна отново, защото Rumble си е до цяло достатъчно ефективни на мидлейн и на топлейн. Лисин джунгла, Лисин джунгла или... Да, по всяка вероятност Лисин джунгла, а топлейн ще е Шен. Лисин джунгла може би ще видим от страна на Прайен. Той е доста добър Лисин играч. Предполагам ще е интересно ще се развие този матч. Доста важен е той за момчета от HLBG, защото ако не го спечелят, трябва да играят Best of 3 срещу Bulgarian Gaming, за да решат кой от двата отбора ще отиде на финала на Play Expo, което ще е офлайн турнир с награден фонд от 7500 лева за League of Legends на 6 и 7 април. Той ще се проведе в Зимния дворец на спорта и културата, може би и не културата, не помня. Мисля, че беше само на спорта, Зимния дворец. Да, май беше само на спорта. И Queen, може би е placeholder, не съм сигурен, или може би проблеми с интернета, ще видим. Това е интересно, определено ще е интересно това. Не съм сигурен дали на... Виждал съм Queen top lane, обаче дали ще рискува с него Самаров. Определено това ще е нещо, сега ще видим дали е placeholder или не. Може би не е. И Критлейн може би отново ще играе с доста интересен мидлейн герой. Касадин ще видим може би за него. Определено интересен ще е този стрим. Този втори матч, той е доста важен за HLBG, наистина трябва да го спечелят, ако искат да не им се налага след това да играят Best of 3 срещу Bulgarian Gaming за последен шанс да видят кой от двата отбора ще продължи напред. Пантеон? Пантеон. Бе, това вече наистина е интересно. Може би ще видим размяна сега между Savage Soul и Критлейн, или пък ще видим Критлейн да играе с Пантеон на мидлейн, Rumble на топлейн. Да, disconnect, т.е. leave, по всяка вероятност Queen е бил... Да, по всяка вероятност Queen е бил placeholder и да, Пантеон е петия пик, също потвърждение от Savage Soul виждаме, така че наистина ще се играе Пантеон. Може да една секунда да видим сега има ли някакви въпроси в чата, тъй като за малко забравих да ги следя и там какво става. Slow mode между другото има по всяка вероятност. Мисля, че бях сложил аз slow mode по-рано. Да, бях сложил по-рано slow mode. Всяка вероятност секунда. Би трябвало вече да няма, не съм сигурен. За сега ще кажа. Purple за сега ще прегледай през командите им и служи да се махне slow mode. Набързо ще видим рандъм банове и пикове. Всеки ще пикне своя герой и ще започнем с играта. Както по-рано казахме, bottom lane за обичан пържоли ще видим
Miss Fortune и Thresh. В джунгла ще видим Nocturne, топ лейн ще видим Rumble, а мид лейн ще видим Pantheon. Докато за момчета от Headshot BG ще видим Bottom lane ще видим Graves и Lulu, в джунгла ще видим Lee Sin, топ лейн ще видим Shen, Twisted Fate на mid lane за Smile. Интересно. Много интересно, определено ще се развие този матч. Той е много важен за Headshot BG. Те ще се справят, обаче определено напрежението е голямо. Първата игра имаха доста проблеми, дисконекти на кавъра доси, може би или лош интернет, или проблеми с лаунчера, може би дори опити за DDoS от някой. Ще видим как ще се развият нещата. Ще прообичам пържоли, ако биете пържолки, мои сладки мамини. Добре. Интересни коментари в чата. Секунда да видим някаква друга информация, която съм изпуснал дали има в Skype. Не, никой нищо не ми е писал важно, свързано поне с турнира. Има малко информация за това как се развиват нещата в самата група. В момента обичам пържоли имат 5 победи и нито една загуба, като убийства спрямо умирания са 66 убийства за 23 умирания техни. Headshot BG са на второ място с 3 победи и 2 загуби, 27 убивания срещу 44 умирания. Кое се лъжа? Да, мисля, че така в момента се очертава. Bulgarian Gaming са на трето място с 3 победи и 3 загуби, 43 убивания срещу 69 умирания. Shadows Hunt за съжаление, те се оттеглиха от турнира, като имаха проблеми с състава и решиха да спрат да функционират като отбор. Да, това е цялата информация. И сега ще преминем набързо към руните и мастерите. Само да започне таймера и да видим, няма никакви промени последни по Summoner Spells, така че започваме с Headshot BG. Каварадоси, който ще играе Graves на ботлейн с Barrier ще играе той. Да видим неговите руни какви са. 8,5 Physical Damage, 13 Armor, 6% Lifesteal и 12 Magic Resist. Неговите мастерита, дали са същи като миналата игра? Да, същи са 21-6-3. Продължаваме към направен, който ще играе Lee Sin джунгла. Да видим неговите руни какви са в момента. 8,6 Physical Damage, 13 Armor, 9 Armor Penetration и 12 Magic Resist. Неговите мастерита са 21-9-0. Майсторм, който ще играе с Лулу като съпорт на ботлейн. Неговите руни са 13 Armor, 26 Health, 5,5 Magic Penetration, 12 Magic Resist, 8 Armor Penetration и 2 Gold на всеки 10 секунди. Доста интересна страница с руни избрал той. Мастерите му са 0, 14, 16 отново. Продължаваме с Самар, в който ще играеше на топ лейн. С Ignite е решил да тръгне той. Доста често виждаме да го играе с телепорт, обаче той не е решил, че да му се играе с телепорт. Неговите руни са 8,5 Physical Damage, 11 Magic Resist, 13 Armor, 4,5% Movement Speed и 2,7 Magic Resist на 18 ниво. Неговите мастерите са 9-21-0. Последният играч от страна Headshot BG ще е Smile, който ще играе mid lane с Twisted Fate. Тръгваме той с Exhaust, малко по-интересен избор. 13 Armor, 7,8 Magic Penetration, 28 Ability Power на 18 ниво и 15 Ability Power чисто. Това са неговите руни, а неговите мастерите са 9-0-21, стабилно 21 точки служа той в Utility и 9 в Offense. Продължаваме с момчета от обичам пържоли. Чушката ще играе с Miss Fortune на bottom lane, с Barrier е тръгнал той като своя основна Summoner Spell. Неговите руни са 15 Physical Damage, 13 Armor и 24 Magic Resist на 18 ниво. Неговите мастерите са 21-9-0. Следващия играч от момчета от обичам пържоли, това ще е Канова, който ще играе Треш като сапорт на ботлейн. Неговите руни са 8,5 Physical Damage, 78 Health, 13 Armor, 11 Magic Resist на 18 ниво и 6,7 Magic Resist чисто. Мастерите 1, 12, 17 ще играе той, това са неговите мастерите за тази игра. Следващия е Мимо, който ще играе с Nocturne в джунгла. От обичам пържоли е той, както споменах по-рано. Неговите руни са 16 Physical Damage, 13 Armor и 11 Magic Resist. Неговите мастерите са 9, 21-0, доста дефанзивни избрал той. Savage Soul ще играе Rumble на топ лейн с Ignite, тръгнал той също. Неговите руни 16 Physical Damage, 13 Armor и 11 Magic Resist. Неговите мастерите само да ми заредят. 9-21-0 мастерите и за него. И последният играч, който ще разгледаме е Crit Lane, той е мидлейнър за момчетата от обичам пържоли. Ще играе с Пантеон, той е на мидлейн. И да видим какви руни и мастерите е избрал да използват. Той стига отново да ми заредят, тъй като леки проблеми имам в момента с лаунчера. И въобще не иска да ми зареди нищо. Добре, заради. 11 Physical Damage, 13 Armor, 5,1 Armor Penetration и 12 Magic Resist са неговите руни. Неговите мастерите 14-14-2.
доста интересна комбинация. Честно казвам, не съм виждал много често пантеон на мидлейн, ще видим сега как ще се изиграе той. Интересно. Сега чакаме да започне да зарежда. Да, почва да зарежда вече. Черно екранче, обаче да. Вече виждаме герой, само Критлин все още не е влязъл в лоудинг скрина. За Headshot BG ще видим Mafia Grave за Кавардоси, Wicked Lulu за MyStorm, Warlord Shen за Самаров и The Magnificent Twisted Fate за Smile. Само направи няма скин на своя Лейсин, което е странно, тъй като това е един от доста силните му герои. Но като цяло той няма толкова често скинове. Не мисля, че той дори да има RP го е харчил толкова често върху скинове, колкото върху други неща. За обичан паржой ще видим Secret Agent Misfortune за чушката, Deep Terror Trash за Канова, Void Nocturne отново за Mimo the Exalted. Сега вече само няма скин на Rumble, както и Crit върху Пантеон. Така че от към чисти скинове, скин Advantage има за Headshot BG, обаче това определено няма да им помогне реално в играта. Ако имате между време някакви въпроси, питайте сега, докато мога да ви обърна малко внимание в чата. Благодаря отново, че ни следите. Това е последния матч от груповата квалификация на PlayExpo, който ще реши дали Headshot BG ще се класира директно или ще трябва да играят Best of 3 матча срещу Bulgarian Gaming, за да решат последния класирал се отбор. Доста важен матч като цяло и ако не съм забрал, всъщност вече на няколко пъти го казах, но ако не сте го направили вече и искате да следите повече от нещата, които аз правя като стримове, като видеота и други неща, моля ви се, отидете на facebook.com/AlexMateo TV, сложих линка в чата току-що и ударете един лайк, така ще може да следите всичко, с което аз се занимавам и правя. Добре, започна играта, вече мога да наместя самите герои. Този път Headshot BG ще са от синята страна, докато обичам паржори ще са от червената или лалата, в зависимост от това с какви настройки по цвета е Purple. Какво? Я дай да ги видя. Излез и влез пак. Чу ли? Прямо за да. Насърлена леки проблеми с стрима, отново спектейтър мога да дава леки бъгове, но какво се прави такива с нещата. Ранни уордове виждаме, уорд върху собствения си червен бъв сложиха обичам паржоли, уорд около вещици на обичам паржоли сложиха момчета от Headshot BG. Обичам паржоли стоят, очакват инвазия от страна на Headshot BG явно и стоят дефанзивно около своя симбъв. И от двете му страни 4 човека отляво и един отдясно, докато Headshot BG проверяват своята долна част на джунглата около червения си бъв, но няма кой да намерят там просто и дори да искат. Доста пингове по цялата карта, виждаме и от двата отбора. Бан за Eat My Sword и Nosferatus, ако се карате, правете го другаде. На топлейн Rumble ще се срещне с Самаров. Не толкова много демидж, обаче достатъчно демидж му направи той. Поне една от неговите полшанки изразходи той ефективно така. Сега продължават да това да си бавно и славно да си берат ударите, така да го кажем. Митлен да видим как ще се развие. Малко демидж върху Смайл е бил направен от страна на Пантеон, но по-равно като цяло. Сега обаче не спира да полква доста усилно Самаров и въобще не се впечатлява от опитите на Самаров явно да го сплаши. Доста демидж сега на ботлейн на по 50%, че даже и по-малко останаха и двете AD керта. Доста вордови от страна на двамата.
На малко живот остана някой сега, Twisted Fate остана доста малко живот на мидлейн, на малко над 100 животи той в момента. Доста демидж сега върху Кавардос, който ще се опита да избяга екзост върху чушката, тук трябва обаче Майсторм да внимава, беше хванат той с хил от страна Ксерат и екзост върху Кавардос сега, мисля, че има фърстблот тук. Всяка вероятност да, флаш за фърстблот, флаш в същия момент от страна Майсторм, обаче аутоатаката мина. И тук Кавардос трябва много да внимава. Кил за Кавардос, дали ще успеете да вземе обаче кила върху Треш, не ще се откаже той, защото там има твърде много миньони. Самаров сега трябва да внимава на топлейн, а не също не, това е направен е на топлейн и той може да направи доста лоши неща за Savage Soul, обаче и Ноктърн е там, така че Бланганг. Кавардос междувременно на ботлейн също продължава да се занимава с треш с миньоните, които са се натрупали там, така че доста трябва да внимава той. Purple по принцип няма какво се тревожиш там за контролиране на самия стрим, тъй като това автоматичното сменяне е еднакво за всички спектейтъри, така че не се дължи и не сменяй това. Сега на топлен... добре. Не, защото след това ще трябва ти да мърдаш пак, че наваксваш. На топлейна доста малко хелф стана и направен, и Самаров и двамата имаха конфронтация с Ноктърн и с Ръмбъл и определено беше леко в полза на Ръмбъл и Ноктърн, бих казал в този случай. Доста малко вече всъщност аз обаче съм забрал да настроя правилно всичките неща. Не съм се настроил всичките герои правилно. Добре, сега вече всичките са правилно настроени. Да видим сега как се развиват нещата. Топлейн и двата топлейнера вече свършиха своите полшанки и последните използваха. Сега размяна между тях двамата, обаче отново сякаш е в полза на Savage Soul. Той може да си позволи просто толкова много демидж да прави щита му в момента определено. Мисля, че по-ефективно използва той своя щит за разлика от Самаров. Девордване на bottom lane на Канова спрямо Vision Ward, който беше оставен там от страна на Лулу, т.е. Майсторм. Определено не тръгва отново ботлейна в полза на Headshot BG. Виждаме 32 милиона за Miss Fortune, също само 18 за Graves, така че Кавардос в момента има да наваксва. Вярно, той има един кил предимство, обаче това си все пак ни 10-12 милиона, които не е малка разлика въобще и то. Мидлейн, да видим как са нещата. 29 милиона срещу 22 в полза на Пантеон. Леко предимство от 7 милиона за Пантеон спрямо Twisted Fate. Джунглите 17 на 16, 1 милион, само 1-2 милиона предимство за Lee Sin спрямо Ноктърн. Топлейн отново горе-долу равностойно, 2 милиона предимство за Шенс пред Ръмбъл. Но пък в размените сякаш предимство има повече Ръмбъл, бих казал. На bottom lane сега отново полк между двете AD carry-та и между двата саппорта, обаче Майсторм определено има проблеми тук да отвръщат. Те въобще даже не обръщат никакво внимание, почти не отвръщат по никакъв начин на Канова, който прави доста демидж, успя да направи и на Кавардос и на Майсторм. В момента чушката въобще не обръща внимание на цялата позиция. Сега доста добър кил тук остана направен, дали ще успеете да вземе кила флаш и кил за направен. Много ще да използва своя флаш, за да вземе този кил там. Доста добре изиграно, Разликата в злато е доста минимална, въпреки че имат един кил предимство. Headshot BG водят само с 400 злато, което наистина не е чак толкова много. Да видим как тръгват билдовете за двете AD carry-та. Успя Кавардоси да навакса голямата разлика, която имаш между него и Miss Fortune. И вече са наравно по фарм. А той има един кил предимство. Виждаме, че той има Vampiric Scepter и Donan's Blade, докато Miss Fortune обаче има Vampiric Scepter и 2 Doran Blade, както доста полжанки. Тук опит имаше сега за някакъв engage, може би леко 2v2 между двата ботлейна, обаче доста демидж по Канова за това, че той стоеше малко по-отпред нужното. Да видим сега как ще е топлейна. Отново размяна между двата топлейнери и сякаш този път ще почна леко да се изкривяват нещата в полза на Самаров, обаче виждаме, че определено мисля, че Самаров трябва малко повече да внимава, защото винаги, поне това, което забелязвам аз до сега, успява отначало в първата размяна, защото като цяло техните размени имат сякаш по две части, така се разделят на две части. В първата част Самаров успява да направи повече демидж, обаче във втората определено Ръмбъл успява да вземе надвес и общо така той прави повече демидж от двамата. Така че това ще е лек проблем може би за Самаров, но за негова радост той успява по-добре да събира своя фарм и виждаме всъщност сега, че започват малко
може би изменят нещата. За съжаление, наистина, знанията ми по топ лейн не са перфектни, тъй като това е най-лошата им позиция, може би, и никога не съм сигурен дали това, което казвам за топ лейн е наистина правилно или не. Затова по-често винаги избирам коментатор с мене, който да има перфектни знания по топ лейн, за да може той да ме коригира, когато правя грешка, обаче в момента това не е така, за съжаление, и ще ми извините, ако правя леки грешки от време на време. Сега размяна на бот лейн, доста темичи там за размене между двамата, малко повече успял да понесе обаче Кавардоси сякаш. О, сега се приближи той доста и ултимат от страна на Пантеон. Екзост върху Кавардоси ще падне той и Майсторм. Дъбъл кил за Пантеон, който като цяло влезе и успя да обере киловете доста бързо. И нещата сякаш се обърнаха леко. 600 злата предимство за момчетата от обичам пържоли. На топ лейн виждаме, че и Ноктърн и Ли Син чакат своята възможност. О, и сега мисля, че да. Определено сега дали Самаров тук ще падне флашна той за да се спаси ултимат от страна на Мимо и той ще вземе тук кила. Обаче дали направен ще вземе кил междувременно? Да, ще вземе той кил, обаче тук не мисля, че той ще продължи конфронтация срещу Мимо, защото е с доста по-малко живот. О, Смайл тук е успял да се придвижи междувременно и стън. О, флаш. Флаш, стън, флаш. Защо казах флаш стън? Но да, той флашна, пусна си бариерата и нямаше никакъв шанс той да бъде стънат. Дори Смайл да беше използвал своя флаш, неговия стън нямаше да проработи срещу щита, който беше пуснал Ноктърн. Това е неговото второ умение, Shroud of Darkness, се казва то, и блокира една магия. Сега обаче първа паднал Кула, може би ще видим тук. Не съм сигурен дали. На ботлейн междувременно чуската може би леко е заказил, но с него е Superior Range, в момента му дава леко предимство. Треш се връща там и не, няма да падне сякаш на топлейн. А не, топлейн, да, топлейн Кулата беше свален от миньоните, първа Кула паднала в играта, взета от момчета от Hedgehog да ги изравня тези нещата. Сега междувременно на ботлейн Треш успя да вземе Лу и на доста малко остана Кавардоси, дори му се наложи да флашне. Отново леко изоставане виждаме за него. 20 милиона назад и той. О, тук Пантеон обаче ще се появи и това ще е трети кил, който той взема на ботом лейна. Определено това ще е проблем за тях. Виждаме сега пингова страна, обичам пържоли върху Дракона. Ще се опитате да вземат ранен Дракон. Там има Ward, който ще изтече след 2 минути някъде? След 2 минути? Но не, няма да тръгнат. Отказаха се, няма да правят явно Дракон. Решили се, че не се заслужава в момента да рискуват Дракон. Ултимат на Twisted Fate на ботом лейн. Дали ще успеят обаче тук да хванат? Не, може би няма да успеят да хванат чушката. О, доста добре оценен кил от страна направен. Дали ще сложи той... О, перфектна комбинация върху чушката, доста демидж върху него ще падне сега той тук. Ултимат от страна на Пантеон, обаче Мимо може би няма да падне. Ултимат на Шен върху... Да, ултимат на Шен върху Смайл. И добра размяна тук, доста добра размяна. Дъбъл Лорд, този Дъбъл Лорд обаче. И това ще е опит за Дракон. 4 срещу 3 в момента, Кавардос също се присъедини към тях и ще обърна този тимфайт. Флаш от страна Канова за да се спаси там. Дали обаче ще бъде настигнат, ще продължат да гонят и пауза. Първа пауза в играта. Явно има някакъв проблем за някои от играчите. На дисконект за направен. Ясно, малко време ще трябва да поизчакаме. Да се върнем сега към това как се развиват лейновете. 52 милиона за Шен срещу 60 за Ръмбъл. Определено това, че Ръмбъл определено в момента се възползва от липсата на Шен на топ лейн. Пушва доста силно, както виждаме на минимапа. Джунглите да видим как са 44 милиона срещу само 38 за Ноктърн. 6 милиона предимство за Лисин. Не голямо предимство, обаче той има 3 кила. 3 кила върху Лисин срещу само 1 за Ноктърн. Така че това определено му дава една хубава тлъста разлика така в злато. Мидлейновите да видим от към фарм наравно. 72 на 73, само 1 милион повече е взел Пантеон, обаче от към килове 3 кила за Пантеон, които той успя да обере на ботъм лейн при две бързи ходения, така да се каже. Два пъти уби той Кавардос, един път успя да убие Майсторм. Да видим сега как са Еди Керрита. Изоставане от 28 милиона за Кавардос, който играе с Грейв спрямо Мис Форчън, който е чушката. Обаче има един кил повече от него, но пък 5 асиста върху чушката, така че разликата в злато е голяма. Не е голяма е сега разлика между двамата. А не, всъщност не е голяма, само 200 злато, извинете ме, моя грешка. 200 злато предимство за чушката. Сега доста демидж от страна Мимо, който играе с Ноктърн върху Самаров. О, и сега Самаров тук успя да използва своят тонт. Доста демидж върху Мимо, флаш за да вземе кила, направи
направен, те взеха също и дракона. Така че като цяло, добре изиграно от тях. Дракон успяха да наваксат киловете, с които бяха назад и не мисля, че могат да се оплачат те от тази размяна. Успяха да се върнат в играта и вече не изостават, а са напред с 700 злото са напред, което не е малко като цяло, не е малко въобще, хубава разлика като цяло. Сега обаче едно от нещата, за което те трябва да се тревожат е дали Кавардос ще успее да просто да събере достатъчно фарм, защото той за пореден път леко изостава фарма, просто няма избор. Той два пъти беше хванат натясно там от страна Пантеон. Fucking Alexander Mateo. О, и сега е... Just a second. Dude? What is up, you Bulgarian piece of trash? Nothing, you're getting banned, dude. Why? Because I'm streaming. Oh, fuck. User was moved out of your channel. Yeah. И извинете ме за секунда, за съжаление влезе моментния substitute jungler за Dragonborns, Израелтянина, не съм сигурен как се казва, Broken Shard. Той беше бившата тяхна джунгла, обаче в момента е само substitute. Сега доста демидж върху Savage Soul. И тук кил върху Savage Soul от страна на Каврадоси, ултимат междувременно от страна на Смайл, дали ще успее той да използва своя стън върху някой, обаче доста добре оценен кил от страна направен, използван ултимат от страна на Кануа, доста демидж върху него, ултимат от страна на чушката, който играе с Miss Fortune и тук няма да продължи това. О, не, Самаров се появи там и кил за Самаров, обаче Пантеон също използва своя ултимат и тук ще има стън върху някой, може би от страна на Пантеон или не, ще се откаже той. Двама срещу петима, това е доста опасно. Тук ако определено това е доста добра ситуация, успяха да се възползват от своето предимство момчетата от Headshot BG. Отново извинявам се за лекото така прекъсване, което имаше от Broken Shard, който реши да влезе в TeamSpeak канала, тъй като и той е в този TeamSpeak, просто не съм сложил информация на канала, че стримам в момента. Извинявам се за това. Ултиматко сега от страна на Rumble. Самаров му се може да флашне, дали ще успее да се спаси той тук, обаче един хубав... Стън от страна на Криклейн и стън върху Смайл! Самаров може би... Не. Игнайт използван от страна на Savage Soul. Игнайт беше използван от страна на Savage Soul, за да вземе този кил, неговото кил за малко... Така почти облизваше просто Самаров, обаче не му достигне и се наложи да използва той своя Игнайт, за да вземе този кил. Easy Fun баннат се, защото псуваш. Моля ви се, не псувайте в чата. Разликата все пак не е чак толкова голяма. 2000... Не също, по 2000. Разликата току-що мина в полза на момчетата от обичам пържоли, поради простия факт, че те взеха една кула вече имат една кула повече и 200 злато са напред те. Locket of the Iron Salary беше взето от Nocturne току-що. Пропуснах да кажа, че отново ранен боттърстър виждаме за Каварадоси, който 14 минути и половина успя да го вземе, докато Miss Fortune е тръгнал за Blade of the Ruined King, обаче още не е завършила. Взела е основните айтеми, обаче трябва да събере още... Всъщност, вече може да се бакне, да, сега ще завърши своят Blade of the Ruined King, тъкмо 4-5 злата му трябва още. Тук обаче Смайл ще бъде хванат, може би от страна на Rumble. Да, ще бъде хванат! И това ще открадне, може би ще открадне този символ. Не, няма. Това ще го открадне, дали няма го открадне. Тук, доста опасно ултимат сега, тук от страна Мило Exalted, флаш от страна Смайл, Вира ще проработи и ултимат от страна Шен, стън върху Мило Exalted, обаче това е 3 срещу 2. Доста добре използваха своя ултимат, използва Шен, за да се спаси, защото и той беше доста застрашен тук и все пак успя да спаси Смайл, който по всяка вероятност, ако не беше този ултимат, ще да умре в този момент. Така че браво на тях добре използвано. И виждам обаче, че... ултимат сега от страна на Смайл. Успя той да стънне Savage Soul и Savage Soul тук ще умре. Да, 9 кил. Разлика от... Както и кула междувременно беше взета, пропуснах да кажа това, тук ще беше падна още една кула. 3 на 3 кули вече, всеки отбор е взел по 3 кули на другия отбор. И разликата в злато е 1600 в полза на момчета от Headshot BG в момента.
О, сега тук инициация доста добро от страна направен в чуката, плаща той дори за да се опита да слони, обаче ще избяга той тук, защото стана доста малко живот, ще бъде по всяка вероятност довършен ултимат на Лулу върху